Това е генерален план на проекта за обновяване на парк Ловен дом. Става въпрос за наистина мащабно обновяване на целия парк. От входа между музея и младежкия дом, чак до Розариума. Условно проектът е разделен на няколко зони, където са най-съществените намеси. Стъпваме изцяло на наследството, което имаме в този парк. Няма да правим никакви екзотични неща. Обновяваме всички зони, така че те да възстановят по възможност автентичния си вид, а там, където това е невъзможно, всъщност правим подобрения, които са подходящи за съответния терен. Първата по-голяма зона, в която се намесваме, това е централната част на парка, където е паметника на Веса Бараковска, с площадчето отпред, с терасата, която гледа надолу към музея. Всички настилки, които виждате и които в момента са там компрометирани отдавна, с сериозни пропадания, всичко това ще бъде възстановено. Абсолютно целият парк, без изключение, във всички зони на намеса, ще бъде с нова поливна система, с видеонаблюдение и с осветление. Един от акцентите е обновяването на зоната около паметника на Веса Бараковска. Можете да видите и напред терасата, която гледа към музея. Там всичко това ще бъде обновено с всички паркови елементи, с цялото парково обзавеждане. Ще стане изцяло ново. Ще имаме нови парапети, нови градински бордюри и въобще цялото озеленяване и всичките паркови елементи ще бъдат обновени. Друг акцент в този проект е нещо, което кореспондира с обсерваторията, космическата тема. Правим една алея на планетите, с която свързваме площадката пред обсерваторията с зоната около паметника на Веса Бараковска, където отстрани в зелените площи ще бъдат направени тематични фигури на планети, които ще изглеждат по този начин. Много голяма част от елементите са дизайнерски, не са готови продукти, които могат да се купят, така че изпълнителят ще има доста трудна задача да свърши работата. Двете детски площадки, които се намират непосредствено пред обсерваторията, също ще бъдат тематично свързани с космическата тема, за да можем да придадем една цялостна философия на тази част от парка. Чинията с лилиите, която знаете, че отдавна не функционира и не е в добър вид, също ще бъде тематично свързана с темата за космоса и ще изглежда по този начин. Дали сме само някои от детайлите в цялостния проект, за да добиете представа в какъв детайл се е работило. Абсолютно всеки сантиметър е обсъждан внимателно и доста продължително, така че да знаем, че правим нещо, което от една страна стъпва на наследството, с което разполагаме в всичките паркове, за които говорим и ще говорим и малко по-късно, и от друга страна придава един нов съвременен вид. Това вече е зоната около хотел Бор. Там намесата е първо на площадката, която е непосредствено след обсерваторията. Тези от вас, които се разхождат, знаят много добре, че там в абсолютно окаяно състояние, шубраци, почки, въобще всички настилки са абсолютно разрушени. Цялата алея, която тръгва под хотел Бор, с падналата подпорна стена, това всичко ще бъде обновено, като ще имаме и едно ново стълбищно рамо, което ще извежда по съществуващото стълбище до зоната, по която ще имаме една нова пътека към кръста, за която ще разкажа малко по-късно. Последната зона на въздействие е зоната на място, което наричаме Розариума. Там ще се случат няколко неща. На първо място, там, където виждате, че пише зона 8, това е една въжена тематична група. Там ще има тролей, ще има такъв тип въжени катерушки, на които децата да се радват. Веднага до нея ще имаме няколко панорамни площадки, които позволяват на гражданите, които са отишли там, да си направят снимки, да се осамотят и да прекарат хубаво време. А вече още по-надолу в посока зоопарка пък имаме още една изцяло нова детска площадка, която ще бъде практически на върха на парка. Друг акцент е в долната част. Създаваме едно изцяло ново
водно съоръжение. Това е изкуствено езеро, което е специално проектирано за паркова среда, с съответните защитни мембрани и с пречиствателна система, която да не води до това, че тръбите и въобще водата там всичко ще се запушва с листа, което обичайно става при такъв тип съоръжения. Ето така ще изглежда розариума, най-общо казано. Има една рамка за снимки, тя е ситуирана по такъв начин, архитектите са го огледали много внимателно, така че когато човек застане в тази рамка, да може всъщност отзад да е града му, така че това би трябвало да стане едно популярно място за снимки, включително за туристи, които посещават парка на хълма над Благоевград. Още малко елементи от тази част. Автомобила, който виждате, всъщност, защото там предвиждаме няколко паркоместа само за хора с увреждания, тъй като иначе парка ще бъде изцяло затворен за автомобилно движение, още долу при хотел Бор. Но за хората с увреждания ще има възможност с автомобил да се качат горе, за да могат и те да усетят тази красота, с която Благоевград разполага. Виждате елементи от детската площадка, имаме и съоръжения за засенчване с пълзящи растения, така че просто хората, когато отиват там, да се чувстват добре, да се чувстват да им е приятно и ако отидат лятото, да не се изпържат на жаркото слънце. Това също са елементи от детската площадка, вече гледано от към зоната на зоологическата градина. Последната част от намесата в цялата зона в парк Ловен дом е това, което виждате, една съществуваща иначе пътека, но която практически тъне в разруха. В нея има останали някакви полуразрушени бетонни елементи. Тя свързва зоната над хотел Бор. Тя е една пряка пътека, която излиза малко по-нагоре по пътя за кръста. Тази цялата пътека с една входна площадка ще бъде изградена, така че хората, които искат оттам директно да тръгнат посока за кръста, могат да го направят и това ще бъде доста приятно, като в допълнение ще стигнат до една зона, това е доста преди кръста, някъде около 500 метра преди кръста, една зона, в която пак направихме оглед заедно с архитектите, за да избереме точното място, точните две места, където да разположим две беседки, които ще имат перфектна гледка към Благоевград, заедно с дървено стълбище между тях.